живота ми има твърде много сътресения, твърде много промени, твърде много такива начупени линии и неочаквани обрати. И всяко едно такова нещо е свързано с дадена музика, която примерно съм писал в този момент. И то не заради периода, а просто периода е съвпадал с писането на тази музика. Така че аз тази музика моментално, когато си я чуя или когато си спомня за нея, си спомням и периода, в който съм я правил и съответните преживявания, които съм имал тогава. Мисли дори къде съм бил, чисто географски, ако щете. Сгради си спомням, улица си спомням, път по който вървя. Дори си спомням и миризми и вкусове, които съм изпитвал тогава или съм усещал тогава, когато съм я мислил или съчинявал или писал тая музика. Музикални такива заложби съм проявявал още най-ранна детска възраст. Още преди да почна да говоря, съм почвал да пея. Това ми го разказа и майка ми, и баща ми, пък и баба ми, светла и памет, и дядо ми. И може би това проистича от това, че всички в моя род са били по някакъв степен музикални. Баба прекрасно пееше, нейният пък баща е бил гайдарджия, невероятен. В смисъл, в околята е бил известен. Дядо ми, Георги, на който съм кръстен, свиреше на кавал. От друга страна, по майчина линия също са всички музикални, само че баба ми на акордеон, пък другия ми дядо на подградски инструменти, флигорна. Шеговито ще се изкажа, но той е нещо като ренесансова личност. Той е свири на по-малко, на много инструменти. На китара, на акордеон, на тромбон, на устна хармоника, пее още. Майка ми на акордеон и всички пеят без изключение. Сестра ми също е музикант, която е практикуваш музикант. Тя си бади с това прехраната в момента. Пианист и певица. Та мога да кажа, аз съм израснал с музиката като неделима част от моя живот, неразривна такава. Че аз въобще не исках да ставам музикант на времето. Исках да ставам военен, защото баща ми беше военен. Да. И да нося униформа, оръжие. Но слава Богу, че той ме разубеди с това нещо. Гадулката се насочих към нея, защото се влюбих в звука и следствие на това, че присъства на един концерт на оркестъра към читалище Искра Търново, което беше в Хасково, които свиряха балканджийско хоро от Коста Колев и там има невероятно соло на гадулка, което просто ме плени гадулката. И аз си казах на този инструмент, че свиря. И не предполагах тогава какво ме очаква, защото гадулката е да не прозвучи крайно такова абсолютно но или някакво съвсем помпозно или гръмко изказване, но това е, ако не най-трудният, то е един от най-трудните инструменти за усвояване въобще, което се дължи просто на нейната примитивност като конструкция и като устройство. Изключително много сирех в широка лъка от 8-ми клас. Аз си спомням много добре, че всеки ден, това беше всеки ден, между 8 и 12 часа. Моята ориентация вече към класическата музика, към другата музика, към европейската, към световната музика, нали, която е извън фолклора по някакъв начин, още се зароди това желание още в широка лъка от 9-ти клас, когато започнах да проявявам интерес да чувам всъщност неща, които ме заинтересуваха и ме инспирираха и някакси ме подтикнаха аз да започна да се вслушвам в оркестъра. Не само в моя си инструмент аз какво свиря, а това какво се звучи зад мен. На тази възраст аз нямах класическо образование никакво практически от Хасково и не бях запознат. За мен композиторите бяха само имена. Практически не познавах кой знае да ни каже нищо от това кой какво е писал. Но чух симфоничен оркестър и си казах, Боже, какъв океан, Боже, каква музика, какви нюанси, какви възможности, каква изразителност въобще, какво богатство е това. И каква безмерна, безгранична
възможност дава на един човек да изрази, музикант да изрази фантазията си, чувствата си, въображението си и така. Винаги ще бъда благодарен, макар и вече по смъртно светла и памет на директорката тогава, която беше в Широка Лъка, Стефка Кушлива, която видя тези мои стремежи, амбиции, желания и наклонности и ми осигури така много непривично за един ученик преференции, които никой друг нямаше, а именно самостоятелен кабинет в училището с грамофон, с пиано и абсолютно пълен безграничен достъп до библиотеката и фонотеката на училището, в която се съхраняваха много голям брой партитури, ноти, както и плочи и записи. И аз практически имах възможност, не обезпокояван от никого, не ограничаван от никакво време, да изучавам, да свиря, да слушам, да пресвирвам, да анализирам творчеството на страшно много композитори, както класически, романтични, така и съвремени. Човек има, както има един баща, една майка, така има един учител. И това мой учител е професор Александър Текелиев, видният български композитор, който ме научи на... Аз не мога да кажа точно на какво ме е научил, защото те са много нещата, на които ме е научил. Най-общо казано, научи ме на музика. Каквото и да означава това. Това означава едно композиционна техника, друго естетика, трето чувство за мярка, четвърто дисциплина, пето усет, шесто осъзнаване на интуицията, разграничаване и отсяване на това, кое трябва да остане, кое не. На самокритичност, безгранична самокритичност, т.е. подлага се на съмнение всяка една нота, дали трябва да бъде на това място, в това време, в този инструмент, с тази динамика, с този штрих, с тази ритмика и в този тембър. И това нещо, което много ще му бъда благодарен от много цял живот, което е свързано с всичко това, усета за цялостност, за драматургия, за естествено протичане на музикалния процес, за диалектиката, вътрешната логика и пулсация и развитие като един жив организъм, за диханието на музиката, къде трябва да се свие, къде трябва да се разшири, кога, всичко да бъде логично и обословено едно от друго, то е и както и за логичното обяснение на всяка една нота, защо трябва да бъде там всеки един акорд, защо трябва да бъде там всяко едно съчетание, а не просто защото така ми харесва, това не е обяснение. В момента, в който ме приеха, той ме погледна така и ми каза: до тук беше лесно. От тук нататък ти ще си непрекъснато до стената. Той ще те подложа на такъв натиск, натоварване и дисциплина въобще и обем от работа, и че трябва да си подготвен, че няма да имаш и миг спокойствие, и така беше, за което съм му безкрайно благодарен. Той към мен подхождаше едновременно с любов, бащински, взимаше при сърце абсолютно всичко. Аз присъствах на абсолютно всички негови, както лекции, така и упражнения по оркестрация. Той ме хвърли в дълбоките води, така да се кажем, още от началото, т.е. накараме в първи курс накрая. Имаше учебен оркестър, който и сега го има, така нареченият щатния оркестър към консерваторията. Тогава беше, сега е академия, който да служи и като съответно тези, които учат оркестрово дирижиране, да практикуват на този оркестър. И той още в първи курс, когато бях, ме накара да оркестрирам две пиеси за пиано, които бях написал тогава по учебен план, нали, първата година, какво трябва да се пише по композиция, за пиано, мой. За оркестъра да ги оркестрирам и съответно оркестъра да ги свири. Това беше голям шок за мене, да чуя за пръв път моя творба, изпълнена на живо от симфоничен оркестър, и трябва да ви уверя, че реалният звук няма нищо общо с това, което тогава си представях в главата. Да. То беше един звуков валяк, който мина през мен,
И аз практически не знаех какво чувам. Така, такова усещане беше. Шок. И той, когато ми каза, много хубаво беше, и аз му се усъмних. И той, слушай, какво ти говоря? Ще чуи записа после. И действително. Никак не бе зле, но тогава аз бях просто същисан. Висшето ми образование по композиция в консерваторията с жанрове, които нямат нищо общо с фолклора, българския, ми даде познания в и едната, и другата сфера, и просто някакси несъзнателен процес беше това да съчетавам източната интонация с западноевропейските сръчности, средства, похвати и достижения, което е един вид мост между изтока и запада, и уникалността на това наследство, което имаме, така си мислех, че е абсолютно куштунство и недопустимо, понеже познавам, аз да не се опитам да го съчетая с това, което знам като западноевропейска сръчност, професионализъм, знания, умения композиционни. Т.е. тези неща, които са привидно несъчетаеми, и те са действително много опасно да се смесват, защото едно непознаване достатъчно на едната и на другата материя води до взрив. При Умици точно такъв. Там вече беше съзнателна провокация от моя страна. Провокация не само към изпълнителите, към музикантите, но най-вече към публиката. Защото, това беше 2000-та година, ми беше по някакъв начин омръзнало вътрешно, така да наблюдавам на всеки един концерт българската публика да реагира по един дежурен, индиферентен, казионен начин с ръкопляскания, независимо от това, което е прозвучало, дали е стойностно, качествено, като творба, как е изпълнено, като изпълнение. Една такава безкритичност. Реших да поднеса една такава провокация с оркестъра и хора на ансамбъл Филип Кутев, съвместен концерт, заедно с камерен ансамбъл Софийски солисти. Творби, които са писани специално само и единствено за народен оркестър или народен хор, да бъдат съчетани и към тях да бъде пристроен, така да кажа, един камерен струнен оркестър, имплантиран, вграден, което да получи една не до там чак коренно различна звучност, но да получи едно обогатяване, едно оголемяване, да разкрие едни други възможности, да извади скрити неща като въздействие в тази музика, които могат да се покажат вече с възможностите и арсенала на един усъвършенстван, съвършен камерен състав от инструменти западноевропейски, комплектован. И мисля, че се получи доста добре. Беше в някаква степен скандално. И точно това, което целях, това получих. Пълно отхвърляне и скандализиране и шок на пуританска общност, която моментално ме заклейми като тотален еретик, то абсолютно пълно приемане и адмирации и възхищение от хората, които примерно са настроени малко по-революционно, по-иновативно, казват да, това е пътя, или това е един от пътищата, или продължава в този дух. 1994 година, още бях студент, четвърти курс, написах една пиеса, която е кръстих хореографска фантазия Джангурица, която е изпълнявана в последствие на концерти, но тя е доста трудна, затова не е много често изпълнявана. И аз изградих тази джангурица, тази хореографска фантазия, едновременно да носи танцов характер, едновременно и да бъде изградена в абсолютно симфоничната форма, сонатна форма, която е характерна за всички първи части на симфониите. Малко е дълго да обяснявам
с подробности и съпътстващи обстоятелства срещата ми с Найджел Кенеди и съответно бъдещата работа с него и съвместни концерти. Но така с две думи ще кажа, че това беше по повод един фестивал на българската музика в Лондон, който и се провежда и тук. Една такава приятелска симбиоза между два струнни инструмента, която всъщност стана много успешна. Значи Найджел първо е невероятен цигулар, световна величина, още звезда. Второ е изключително интуитивен като музикант и много се допаднахме и като хора, като характери. И се допаднахме и като свирене. Просто начин на звукоизличане, начин на трактовка на инструмент, на пипане, на фраза, на импровизация, на усещане за пулсация, за това как протича музиката, въобще с допълване един към друг. Аз малко се притеснявах в началото, но след първите 5 минути, когато се видяхме с него, разбрах, че нямах никакво основание за притеснение, защото първо много изключително много се допаднахме като характери. Той е даже много по-лут от него. Жан-Люк Понти. Невероятно скромен човек. Гигантски музикант. Но невероятно земен, скромен и непретенциозен човек. Без да озарява с аурата си изкуствено навсякъде, където мине, нали, да парадира и да демонстрира кой е той. По същия начин Робърт Плант, знаменития вокалист и фронтмен на Лед Цепелин, който е един огромен човек, 2 метра. Той по същия начин, ако така го види човек на момента и така, въобще няма нито да заподозре въобще кой е тази личност. Както казваше баба ми, имаше една поговорка много показателна, която се я спомня много често. И това нека да го чуят младите, които те първа започват да набират скорост и съответно да трупат и самочувствие. Тя ми казваше така: запомни едно. Пълният клас е наведен. Стърчи ли житния клас, да знаеш, няма нищо в него. Ораторията «Меланхолична красота» е така, може би, едно от най-обемните ми, изключая спектаклите, но чисто концертна творба, може би, една от най-мащабните ми, с продължителност и като продължител времетраене, и като изпълнителски състав. Тя е за симфоничен оркестър, смесен хор, женски хор, солисти, вокална група фолклорен, български народни гласове, както и солиращи инструменти в оркестъра, които са български фолклорни инструменти. 75 минути в 7 части. Премиерата й беше 2011 година в голямата зала, концертната зала на Кенеди Център Вашингтон, която е една от най-престижните зали в Америка, редом с Карнеги Хол и Ейвари Фишер Хол, Нью Йорк. От Националната филхармония на щатите, Вашингтонска филхармония, с смесени хорове, избрани от всички щати до най-добрите топ хорове и може би най-добрия детски хор в Америка, Indianapolis Children, с великолепни солисти. Хори и солисти от ансамбъл Филип Кутев, които да внесат българския звук, вкус, подправка и усет за самобитност в цялата тази, да го кажем, симфонично-ораториална атмосфера и звук. Под диригентството на Хенри Лек и беше доста вълнуващо, както за мен, така и за всички участници. Спектакъла «Два свята», така и той беше нещо като преломен момент в моя така, да го кажем, път или творчески и така. Аз до тогава не бях писал подобен вид музика. И което беше също голямо предизвикателство за мен, защото съчетавайки за пръв път художествена гимнастика с народни танци, подчинено на сценарий, на фабула, на замисъл, на идея, на сюжет,
Музиката поставяше пред мен, написването на музиката, много изисквания от най-различно естество. С Мишка, когато за пръв път седнахме да обсъждаме, аз тогава всъщност нямах точната идея за какъв състав ще пише. И просто като оценяхме сценария, аз вече така вътрешно си мислех, добре, тук ще ми е необходим такива инструменти. Тук да, без струнен оркестър няма да мине. Необходим ми е бас кларинет. Необходим ми е всякакви такива инструменти, които не са въобще присъщи за българския фолклор генерално. Както и примерно там си позволих съвсем такива препратки към и към звучности и интонации, които нямат нищо общо с България, не само като континента ми, като ако щеше като земно полукълбо. За два свята аз получих наградата на маестро Димитър Вълчев за музика към спектакъл. Тя беше веднага след премиерата, малко по-късно след това, която беше класирана сред много други такива, което беше едно така много голямо признание за мен. Голяма част от моята музика, която писах, бях писал както за Два свята, така и за Легендата след това с Лилия Игнатова, започна да се използва части от нея, отделни такива отрязъци и въобще това, което е необходимо, както за индивидуални съчетания на по-художествена гимнастика, така и за ансамблови съчетания, докато се стигна до момента, когато Илияна Раева ми поръча и ме помоли направо да напиша авторска готова специална музика, предназначена специално за съчетания на гимнастички, които трябваше да отговарят пък на още по-трудни изисквания, а именно да не надвишават съчетанието минута и 29 секунди, толкова е по регламент, и в това съчетание да включва всичко. Писал съм и специално за отбори, ансамблови съчетания за националния отбор. Въобще доста са играли по моя музика и са печелили, което мен най-много ме радва. Медали както на световни първенства, така и на олимпийски. Една от причините, поради които останах в България, и може би една от главните причини, е това, че аз започнах работа в ансамбъл Филип Кутев като диригент на оркестъра още по времето, докато бях студент. Още не бях завършил академията. Нито бях се дипломирал, нито семестриално бях завършил. А 94-та година. Бях вече паралелно студент и диригент на оркестъра на ансамбъл Филип Кутев. И там ми тръгна и там намерих едно огромно поле за изява, както като диригент на професионален състав, така и като композитор. Няма по-хубаво нещо за един композитор да има реален инструментален апарат и вокален пред себе си. Работата в един такъв ансамбъл е много, от една страна, отговорно нещо, от друга страна, много приятно. И от трета страна е нещо изключително трудно, защото трябва да се съвместят много неща, които понякога са трудни за съвместяване, като например танцов състав, хор, оркестър от народни инструменти, който знаем всички, самата му комплектовка все още има какво да се желая в нея. От съвсем скоро съм и директор, чисто административен на ансамбъла, така че мога да се кажа, че професионалният ми път, съзнателен, творчески, е свързан неделимо с ансамбъл Филип Кутев, за което съм благодарен, че имам тази възможност да работя с прекрасни хора, прекрасни колеги, с които се разбираме блестящо. И един от малкото щастливци, които отивам на работа с радост, а не с очакване да свърши работния ден. Тоест, за мен работата не е работа, а е част от деня ми, от удоволствието, от живота ми и е съвпада с това, което обичам да правя, което е голямо щастие и го пожелавам на всички.
с натрупването на опит и най-вече на багаж творчески, виждаш, че всяко от следващото произведение поставя нови предизвикателства, празният нотен лист е двойно повече застрашителен, отколкото в началото. Толкова повече, толкова по-трудно, но пък и толкова по-задължаващо, но пък и от друга страна има неща, които толкова познанията са по-големи, неща, които съм се лутал и съм се чудил как да стават преди, сега въобще не се и замислям. Почти винаги това, което искам да пиша, предварително го чувам. А откъде да го чуя? Предварително си го чувам в главата и то много често от началото до края. Тоест, наясна ми е като от самолет се едно гледам или от тичи поглед цялата конструкция. Не говоря за конкретните ноти, а за драматургията, развитието вътре, целият процес, как ще се извърши. Всяко нещо, което е необяснимо по човешките стандарти, с човешки думи, не се поддава на някакъв вид научно-психологически анализ и съответно извеждане на изводи, тези, рецепти, правила и някакъв вид метод за усъвършенстване и за постигане на това нещо, може да се каже, че е в сферата на метафизичното, т.е. на божественото.